праздник България! О, Шипка, три деня младите дружини. Как прохода бранят... Давай, О, Шипка, три деня младите дружини. Как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боеревът. Пристъпи ужасно, 12-ти път гъсти орди лазят по урвата дива. И тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк, Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, там са раите. И ордите тръгват, звикове сърдити, и Аллах грамовно въздуха разправ. Върхът отговаря с други вик: ура! И с нов тежко шуми, камени и дърве, дружините наши оплискани с кърви, пушкат и оплъскват без сигнал, без ред. Всяко и гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи, и един враг повеч мъртъв да положи. Последният напън вече е настал. Тогава столетов наши генерал. Ревна гороломно, млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. България цяла сега нази гледа. Той е връх висок е, той ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяка дърва меча, всяко камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъне и дърве изчезнаха там. Грабайте телата, някой се изкряска. И трупове мъртви фръкнаха завчаска. И турците тръпнат, трупват невидели, в едно да се бият живи и умрели. И още миг ще падне заветният хъл. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес Йош Балканът, щом буря запази, спомня този ден буря шуми и препраща, славата му дивна, като някой ек. От урва на урва и от век на век. Честит празник България!